само 170. 170 калории има. И ето хора, той сме с блендирането. Направо я разрушихме. Сега ще слагаме на баба на който кръст. Пичка. И ето така имате добър обяд. Едно смути, правено от плодове, лично от мен, 170 калории и кисело млекце. Това беше ръчно направено от мен. Рецептата за него е 2 лимона, 1 ябълка, 2 прасковки и малко сок. И получавате смути. Най-хубавото и най-вкусното. Това беше от мене, хора.